И така, здравейте приятели, отново. Аз съм Sky Captain. И това е Fuck Damn. Goddammit. Вау, вземи нещо. Добре. Аз съм Sky Captain. И това е Hunger Games. Нова поредица. Да. Много е напрегнато. Намерих някакви почти. Чест. Взете сигурност. Да, време да обезвредим този колега. Мега е son of a bitch. Бихме го. Първо искам следващия. Малко ми лагва, но трябва да си намаля звука. Ева тук е, нега. Мангуста ти. Долу попна гад. Къде си е, теба пишката? Добре, и... Да, успяхме, дами и господа. Те ще мяташе оф. Добре, айде ще ги оставим просто тези и така, просто защото няма. Да. Не знам защо ми лагва толкова много. Сега се извинявам, че сега ги правя тези настойки, ама просто... Да, неизбежно. Защото тъкмо да влезнах в сървъра и... Наша играта почва след 5 майна сега и на секунди и да нещо... Разбираш. Оф, мангуста! Къде си е? Корец? Убих та, аре. Goodbye. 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 Шака нещо. Много ми е размешен инвенторито. Много ми е размешен, но няма значение. Това мап никой не съм го играл. Ще има IP в описанието. Мисля, че почти всички го знаете от сървър. Лично за мен това е the best Hunger Games сервер. За мен. Да. И не са, има и други игри. В Hypixel вече много не влизам. О не, студа дойде! Студа дойде! Това е студа, в смисъл, да, студа е! И като достигне и почвате да умирате. И мисля, че вече мен скоро ще ме достигне. Сега бързо трябва да се махам от тука. Преди да ме е достигнал. В смисъл, подразбира се. Нещо моля да си крафтна. Да, мога. Един хляб. Трябва да побързам. Хайде. Тука 2 левела ще си енчант на меча. Айде, защо става така? Защо? Сюда ме достига! Добре. Бутушките за първи левел, Blast Protection 1. И меча за първи левел. Добре, Sharpness. Та пак съм. Оф, залежи. Добре, нека да се умитам, защото студа идва. И извинявам се, че ви лагва просто и... ще да се затворя тук тези неща. Не, заши. Трябва да се отдръпна малко. Гадост. Студа ме приклещи своите лапи. Ами явно ще се умира. Не, ще успя да се измъкна. Да, тъпак! Аз съм бил голям тъпак, бе. Какъв ми е? Шакне си много. Четири... 6,25 ми по-добре. Диаманта ни взима 7 без никакви енчанти. Първа. Да.
Мисля, че студа... В смисъл, измъкнах се от него. Умрели са 13 човека, живи са 13. Много добре. Между другото не бях снимал доста време. Сега няма да кажа, защото на вас не ви засяга. Казал съм на кой трябва. Да. Сега да си наредя. Тук нещата. Относно Take It Survival-а. Не знам, снимах един клип, обаче беше някакво място в диска и се изтрих абсолютно всичко по погрешка. Да. Мисля всички, аз имах и други клипове, които ми трябваха и сега трябва пак ги снимам. В смисъл да бях почти, ама... Да. И... Остава 10 живи човека. И... Мятам сега само на миниган или две, не знам. Нали снимах един клип на Take It Survival-а. Ето може да ходи до космоса, да, аз така ще му викам. Ама... Да, казах ви защо не мога да го кача. Направих само една къща, в която смятам да държам машини. Смисъл там да са ми машините някакви други пасти. Мисля да е често ама се отказах, защото няма смисъл. Според мен аз тези често още не съм бил един, пък... Да. Там има мангусти. Ще нападна в гъб. Къде сте? Охо. Мале! Тоя шот. Фак. Ще убия, бе, нещастен букук. Охо. Аре, чао. Умираш ли, бе, мангуста? Те в мангалчето. Добре, извинявам се. И сега ще умра, това е ясно. Не мога да ги спукам. Газ. Оле, добре, че не бях паднал тук. Така. Това. Iron Boots. Така. Deathmatch ли почва? Това не ми трябва, това определено не ми трябва. Това не. Много ми е разбутан целият инвентар, но... Зарежи. Добре, 5 човека сме живи. Добре, така. С малко да започва дейтмача. Добре, хора, записвайте за онзи гивър, който направих, защото... Мен ми е голям кеф да ги правя тези неща. Давам ви премиум акаунт. Също. Не само този ейджиски, но между другото много як. Аз сега забравих сложа него, защото не исках съм с него. Аз как просто да видя как изглежда. Иначе е много як. Пък и в момента не съм с моя акаунт, тъй че този... По-добре да не го сменям. Защото човека, който е акаунт, той ми го дава само и така някой път. Мисля, аз му знам паса и влезнах с него сега. Той ми го дава. Той поне знае, че няма го открадна като някакви нещастници. И няма споменавам хора. Защото моят първия прем акаунт ми го открадна един нещастник. Много ведарче. Аха, ела тука. Малък букук. То ще му би ся. Ай, шет. Какво стана тука, бе? Мигам.
Еми... Добре, умрях. Поне стигнах до един от последните. Нещастен буклук. На, кучесин. О! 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 Добре. Поне, чувстваш, че текстура на почнаките са променени. Или се уж? Аз няма повече... Те е в мангала. Няма какво повече да снимам за сега. Ще видим дали ще има... Не, няма да има още една игра. Мечта на дълъг клипа. Казах ви основно какво информацията. Да видим докъде е студа. Ето го. Студа сега идва насам. То се вижда определено. Всичко е студено. Това е. Тук е имало чест, но вече го няма, що ми не студа, защото просто той не може да дойде тук. И къде е той? Това място не го знам, а тук е къде гледам колко къщички има, то ще го хване студа според мен. Айде, хвана го студа. На, омига. Спаси се, бе. Стой тук си. Стой. Стой, бе. Гадаймет. Пак. То ми взе моите айтеми. Добре, това ще е този клип. Надявам се да не ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Аз бях Sky Captain. И... Чао.